Здравейте и добре дошли, уважаеми зрители от Санта Барбара. Директно тук сели започваме днес. Не сме на почивка. Дойдохме да намерим Аби. Пропътувахме сумати километри от Джаксън до Калифорния, Санта Барбара, за да намерим Аби. Както каза тя, да финишираме нещата. Какво ще се случи тук нататък, не знам. Миналия път някакви си хорица заловиха и прибиха Лев и Аби. Какви са тия? Няма си представа. Но в днешния епизод почваме да цъкаме с Ели. Дайте ви ме. Ще намерим ли? Какво се случва? Не знам още колко става от играта, уважаеми зрители, но разбрах, че сме така вече вървим към финала на играта, към края на играта, но колкото и да е, ще го ви разбереме. Дете ви са тук. Така. Това е нашата цел. Да намерим Аби. Да финишираме започнатото. Малко така летни гледки. Така от океана. Добре. Явно се качихме тук вече. Насам. Okay. А от тук преди сигурно е било такова място, по което от грачето тук, от вилите, да се мога да се слезне до плажа. Но след 25-6 години и отгоре е такъв апокалипсис, всичко е останало в миналото. Така, дайте ви меса на къде ще се запътиме. Тук с пълно бойно снаряжение имаме сумати работи. Но както споменах, обстановката, просто усещането е друго. А тук някакъв кликър ми грухти. Чувам и рънари. Но не ги виждам. Което е по... Е, там има някакъв. Което е по-притеснителното. В тия треви тук и хръсталаци. Е, там има рънър. Нищо не се вижда. Самата обстановка така са присъздали природа. Дървета, атмосфера, всичко, че... По-различно е някакво. Чакай, бе. Ела ми тук. Тихо. Тихо. Ей, поне по-бързо ги обработва. С ножа. Кликарите мръсни. Чакай, бе! Кой ми вика тук? Кой ме видя? Чакай, бе! Сталкери ли, бе? Е, не. Е, къде бехте? Та не ви видях. Престедва ще мръсне.
Сам, нека да си се скри. Не ми бягай, рънър. Чакайте. На къде съм? Не мога ли го ръщаме това? Да бе, добре бе. Тук се събраха... Не. А, стига бе, и сталкер ли има бе? Добре. Тук има сталкери. А има и кликъри, просто... Просто не ги виждам. То в... тия хръсталаци и треви, как да ги видиш? Но това като гледам, тука... Явно Санта Барбара е такова някакво курортно градче и селце. И като гледам е... Само... Пак ли ме видях тебе? Тихо. Сталкерите ме виждат от някъде. Ми се крият. Ето ги. Айде бе. Чакай бе, рънър мръсен. Стига де! Заклещи ни тука при джипката и край. Грузник мръсен. Са поне ще видим откъде ще дойде кликъра. Ето го. Да бе! Е много измислено бе. Как така тук аз го стрелям, той нищо? Оф. Да, ще го минавам някак си, ама... Просто аз не виждам тия сталкери къде ме виждат. Като тук... Нищо не. Поне ще ги избиеме. Ето, долу идват. Ето къде се скрил, бе. Айде. Ако обичате... Стига сте. Аз съм дошъл на курорт. Тия тук... Ще ме нападат. Човек и на почивка да не тръгне. Та, така като бях заразправил, като гледам явно е такова някакво градче. Летен курорт. Който... То там сигурно си е целогодишно лято, не знам. Като гледам само богаташки вили. Тук има... Имоти. Богаташки квартал. Като виждам... Какви са... Дворови огради. О, кликър. Чакай. Качи си горе, аз да слеза долу. Така. Тука на ръж. Да огледаме ситуацията. Че не знам на къде трябва да ходим. На къде ще мога да минем. И така в бързината. Ето тук скачвам. Може ли да скачим тук? АТВ-то. Дай то тук. Оу, тук материали. Само ако ми дойдат, ги думкам. Добре. Какво може? Кафе може. А може си направим да стрели. Това е. Добре, тия май ме изгубиха. Поне силно се надявам да съм изгубили от... Само ми грухти тоя кликър. Добре.
Почвам да ги лова аз. Да ги гърма. Така. Не ми грухти такъв. Така, ние от тук дойдохме, реално. Тук се качихме и връщане назад няма. Продължаваме напред. Кликърът трябва да е някъде отпред. Чувам го, но не го виждам. Така. Къде си изрут мръс? О, тук е. Ето го отпред. Стой там. Изрут? Не. Дата не рискуваме, а? Да бе, как ще ми видиш бе? Нали нямаш очи бе, изиш мръси. Така. Да не рискуваме, че ще ни захапе и после нищо. Това ли беше? Добре. Дайте търсим са място за където му минаваме. Тъй. Тъй, тъй. О, е тука. Тука влизаме в имението на някакъв богатъж бивш. Ето го изрута грозен. Ти ли си шефа на собственика на имота? Маняк. Какво се... Моли сте от го? Мъж или не мъж? Тихо. Тихо, уважаеми зрители. Шефката. Не! Да бе, да бе! Защо така? Защо го направихме това? Думкай го там и край. О, добре, че сме тук. Сейвал ни е насам. Направо го пръсам, изобщо няма се занимавам с то. Собственичката тук на имота. Айде! Гледай си работата. Айде! Тъма ще видим дали ще изскочат други. Няма. Така. Официално мога да разгледам имота. Малко трябва да се покуси. Тук там. Преди да го предадеме. Да го предадеме вид малко така. Дай патрон, бе. Не може. Добре.
See ya. Мали. На къде? Богаташка къща. Вижте какви... Какви бани, какви вани, какви раути е било. Огромно нещо. Да, типично къщата, банята. Събираме картички някакви. Колекционерски. Те. Ми обиколихме сега тук на къде. Ще трябва да слизаме надолу. Може би. Само да не се прибиеме тук. Тихо! Вижте какви такива обширни, големи общи помещения. Don't you leave it. Добре, че Шамблър, а не Рат Кинг. Изрод пръсът. Чакай, чакай, чакай. Тук сигурно има и от другите. И ето ги. Ето, че има сталкери мръсни. Шамблър и сталкери. Каква клубина... Изрод! Махайте се. Айрън. Изобщо не ме интересувате. На къде трябва да бягам? Да си хода. На къде те си хода? Не, изроди мръсни. Дундериус. Как така, бе? Как така, бе? Е, от тук се махам. Айде. Чао, довиждане, мерси. Изчезвам. Гледайте си работата. Така. Малко спокойствие няма ли? Така. На къде да гледаме? Санта Барбара е там долу. И ми хубаво де. Тиваме. Тия не ме гонат. Да, вижте палмите. Вижте всичко е. Положението е сериозно. Тук патрони. Части. Оня Дондерио само ми грухти, ама няма какво направи по въпрос. Така не мога да се мушне в дупката. Картичките. Колекционерските картички. Така. Няма значение, продължаваме. Продължаваме по играта. Тя трябва, би трябвало да е долу. Еми. Само че Ели не знаеш тази подробност, че има нова група маняци, които хванаха Аби. Ето. Имението. Добре. Трябва да мерим път надолу. Тъй. Сега. Оп. Тък му си мислех, че ще има малко спокойствие. Да, ама не. Тук има Old Vance Runner и мръсни. Трябва да се справим. С които ще се справим, няма друг вариант. Не, изрут, махай се.
Ела тука. Изрод. Ай си гледай работа. Така. То горе изобщо не се занимава с него. Чадо жене. Тук има друг. Стига, бе! А, така махи се. Ще ме видиш ли? Само не ме виждаш. Ще те пръсвам. Ще те боцвам. Айде. Боц и това е. Така. О, деликатно минаваме от тук, уважаеми зрители, как е показано точно. Точно ясно. Чакай, бе! Е, не! Ай! Ай, уважаеми зрители! Оф, това са са... Това са капаните на тия маняци. Тая общност. И сега какво? Как се наболе на клона? Ели, ели, какво ти трябваш? Що ти трябва? Да си... да оставиш всичко заради отмъщението. Да, тия са. Които фанаха и Аби. Като гледам, фанаха и Ели. Все още е жива. Бре, какви са тия? Какви са тия? Аз питах и миналия епизод. Какви са? Що са? Изрод, ще паднете и вие в капана без диските, защото сте толкова тарикат и смели. Как му се сме? Не е нужно. Ай, какво правиш сега? А да бе, нещастник. Какво ще искаш да ни... Айде гледай си работата! Айде да виж! Айде! Уважаеми зрители, гледаме кътсин. Айде, защото беше много отворен маняк. Кликърът е... изяде, то го разстреляхме. Търси Шаби. Преди няколко месеца. Голямо момиче. С големи ръце. Като моите. И някакво дете с белек на устата. Същите ги търсиме, да. Това е тя. Пусни ме. И ще ти покажа къде е. Она има имунитет. Говори. Тя е в клетка. В лагера. Да, курорт си е, явно. Кълна се. Еми, вие да не се заяждахте с... сели. Мале, мале, мале. А, какво става с тази игра, уважаеми зрители? Какво се случва, бе? Просто уникална игра. Какви обрати, какво нещо.
И какво преживя Ели? Колко наранявания, колко. Мали. Закърпил е тук там. И затова си ти сама виновна. Мале. Айде. Айде. Уважаеми зрители, почват престрелките. Ще имаме ново оръжие, като гледам. Автомат някакъв. Сега ще ги пръсвам, бе. Зей то молотов, майка! Да. Къде се изпокрихте, айде? Нали бехте тия силните и смелите? Верно ли бе? Айде бе. Че не сте сами тук, не сте сами. Айде. Айде. Пляс. Оху, това е много мазно, бе. Много безшумно, такова тихичко оръжие. Мале, тук ще ги пръсна. Тук ще ги пръсна всичките. Така. Чакай, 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 не ме виждаш. Излез. А така, аз ти си се крил. Там. Май, май, то остана. Куче ли има? Не, кучета не искам. Другито. Това, като се бихме срещу WLF, кучетата ги мразих. Той. Дай тук патрони. Те. А то явно са минали доста няколко месеца, то каза. Откакто са заловили Аби и са изпратили в затвор в техния лагер. Тия сгради, като ги гледам, са точно като в някакъв, все едно сме мексикански, колумбийски такъв филм. Там са такива някакви сградите, латино стил. Все едно сме някъде в Мексико или в Колумбия, в. Такъв стил. Поне на такова ми прилича. Яги тия там, бе. Какво правите там, маняците? Обикалят. Добре, там има един, там има един. Там има още един. Тук на пръв поглед са 3-4 души. Така, чакайте сега. Оф, не това, бе.
Дайте и да смениме. Да ги целиме с... с оптиката. Уу, ти какво правиш тук, бе? Е, тия се разпръснаха, стига, бе. Тия си обхождат тук... територията. Откъде да почнем? Айде! Айде! Още ли си пришива, бе? Вече не. Тъй. Чакай, бе, чакай, бе. Какво си мислиш, че правиш, бе? Кой ме оцели, бе? Мале, те прииждат и отдолу още. Това не е добре. Три патрона. Стига, бе! Е, не, куче! Не с куче ти, бе! Айде, некой ме целна. Некой пак ме целна! Не, кучето ще ме прецака. Не. О, виж ти, кучето има... То... Чакай, бе. Чакай, бе, издруг. Е, нямам патрони. Не. Фейл. Фейл, жест, дрите. Кучето имаше така жилетка с... то знак с черепа, измия ли беше? Какво беше? Който беше на... на буса от миналия епизод. Изрисуван. Явно това си е някаква друга организация. Тук, която владее Санта Барбара. Ай, е, хедшот. Така. О, тия са с каски. Затова. Затова ми трябват по няколко изстрела. Покажи се. Не ми се крий там. Тук си похабих патроните. Ето, а тия са с каски. Тия са някакви тарикати. Догито не. Не. Айде. Кучето не. Доги не. Не стига де. Как така? Не те ли убихме? Не. Ние сме на един удар. Доги. Не. Не, ня. Пак фейл. Дайте. Ох, чакайте да се стегаме. Добре, ще мисля друга тактика, ще мисля. Така. Тия са с каски, добре. Просто ще се криеме повече, няма да ги чакам тук да ми дойдат от всякъде, защото... Айде, хедшот. Ти беше без. Айде. Така. Айде. Няма да ми идваш оттам. Кой ме е целка от някъде? Ти ли оттам е целиш, бе, маняк? Чакай, не го виждам. Само че аз ще се махнем от... Кучето ще е чао лишко. Айде. Тихо. Така, тук ще се кашираме за момент. Само не ми идвай там, защото ще те пръсна. Не ми идвай от тук, защото и те ще те пръсна. Айде, гледай си работата. Не сте познали, не. Ще ви пръсна и от тук, и от тук. Айде, гледай си работата. Така. Къде се скриве, маняк? Къде се скриве? А там си. Там ще те пръсна. Оу. Не ми обикали такъв, защото... Е, са ще виж. Ще усетиш. Тори ми каската там, маняка. Като си мислиш, че няма го думнем. А тия са изборни жилетки. Тия са някакви тарикати.
някакви next level защита са си направили. Са се оборудвали тук. Добре. Мисля, че ги пръснах. От третия път. Той. Добре, имаше доста екшен. Пуцаница. Няма оцелели. Така. Но все пак предпазливо ще минавам тук. Те не се знаят с кой се захващат. Нямат си ни най-малко представа. Или на какво е способна и какво ще направиме. Тъй, че се презареждам сериозно, обаче. Което няма лошо, защото изхабихме доста патрони. Тъй. Добре, бе. Заредихме. Чакай, бе. Де хубаво. Просто тук иска да събереме работите. Имаше защо, защото тук доста неща намерих. Да, ето същия знак. Да. Череп и някаква змия ли е това? Какво е? Явно това е емблемата на тия. Да, ми тоха крик тук е, майка. Но той... Дали си чукали с крика? Мале тук някакви цистерни, някакви работи.
Минаваме насам. Оле, вижте колко затворници е. Мале. Някакво имение, огромно имение. Които ти е какво? За тази сграда ставаше въпрос. Май-май тази сграда. Трябва да влезем вътре. Тук ще се забъркаме с... тия тук маняци от тази група. Айде мина. Раната боли. Той. Че какво правят там, бе? Той значи от ли го нещо? Той е затворник сигурно. А, не, това е рънър. И какво? А то са го вързали. Вързали се рънъра. И му се подиграват. Да. Трябва ли гърми, бе? Чакай, бе, кой ме вижда. Ето кой. Тук със сигурност ще е бъкано с народ. Там има, там има. Добре. А е, на гърба нямаш маска, маняк. Но пък ти имаха бронежилетки. Айде. Гей си работата. Чакай, къде си мисли, че отиеш, бе, маняк. Гей си работата. Къде съм аз? Къде си ти? Само не ме ме стреляш. Чакай, нямам патрони, бе. Айде. Стига, бе. Грузник. Досадници. Ого. Да. Стига, бе, моля да нямам патрони. Сетка ще стане. Най-големото меле мен ще ми свърши патроните. Така. Чука. Стига си ги викала насам, бе. Ева, виж, че няма нищо. Еми, сега ще разбереш къде съм отишъл. Е, сега като те боцна в допарата ще видиш. Айде. Сравнително културно беше. В толкова мисли за... Така. Той е вързан, не мога да направи нищо. Тъй. Стой си там, ма. Изрут. Нямам намерение хъбва патрони пай за тебе. Така. Е, чакай де. Кой ме вижда? Не ги ли убихме тук всичките, бе?
Тъй. Дай патроните. То по кога дойде, бе? По-скоро откъде дойде то? Правиш грешка, пиче го. Това ли беше? Много уважаеми зрители. Много екшен, много нещо. Доста голямо така прогрес, че направихме. Но като гледаме, явно сме на правилното място. Тук на точната дестинация. Това е то там. Окей. Тук няма други. Като гледам, ги оправихме. Продължаваме сам. Само тук да видим нещо материали. О, идеално. Място за апгрейдчета на оръжията. Стрели. Такова. Така. Сега може и стрели. Окей. Тия са такива някакви взривяващи се стрели. Тук правим апгрейд. Много ясно. Само дайте ви имек на кое мога да правим апгрейдчета. Помпацио, пистолетите. Пистолета, капацитето. Да. И мияйте. Ползваме го, така че... И нямаме повече точки. Добре, уважаеми зрители, знаете ли какво? Дайте тук ще сложа край на днешното епизод, че да не става прекалено дълго. Както споменах, не знам още колко остава до края. Знам само, че сме близко. И да, ще продължим с игришката следващия път. Следващото епизод, че... Да видим какво ще стане, но това следващия път. Това беше всичко от мен. Чао, чао!